Значи, Ботев, излизаме с респект и уважение, но до там. Отбора на Ботев имат доста добри футболисти, които могат да играят футбол, но мен ме интересува нашия отбор и нашите футболисти. Всеки един от тях, на мен интересува долговете, кой има и кой няма. Нали? До май месец трябва да ми покаже, че иска да е в Левски и да показва ниво Левски. А нивото на Левски е голямо. Нали? С всеки изминал седмица, с всеки изминал матч, нали, става за мен лично спортно-технически говоря. Нали? Ми се изяснява. И ще знам какво, кой има нивото Левски, кой ще остане в отбора. Тоест някой вече трябва да се докаже. Всеки един, не някой, всеки един. Абсолютно всеки. Добре. И в футбола по принцип е, няма беше и минало. Днеска и малко утре, днеска и малко утре. И това не го ли разбереме? Не го ли разберат те? Мисля, че го разбират. Няма как да стане. Всеки ден е доказване, особено в Левски. Искам този матч, след който направих след броя, да видя коренно различен отбор, да дигнем много играта от матча с Берое. Има старания в тренировките и сега искам да го покажат на терена футболистите.